Тази сутрин продължава с разговор, посветен на максималният осигурителен доход. В студиото с Димитър Бранко, заместник-председател на Българска стопанска камара и член на надзорния съвет на НОИ, както и Ася Гонева, която е национален секретар на КНСБ. Здравейте на двамата. Здравейте. Сега, отново ли заложници на тези промени ще бъдат най-богатите и работещите хора в България, според вас? Много странна теза. Какво значи заложници на промените? Кой е заложник на тези промени? За това, че от за хората. За това, че от тези пари може би ще се запълват дупки. Тези, които са пробойни, които не са спрени. Цяла сутрин си говорим за това. Здравната каса, дали се контролира достатъчно добре. Ето, само преди малко имахме хора, които отново заради неуредици, било то е финансови, нямат възможност за трансплантации. Значи аз няма да коментирам тази тема, защото не съм запозната добре. Наистина слушах отвън и е много тъжно това, което беше разказано, но нека да гледаме системата, за която все пак сте ни поканили. Държавното обществено осигуряване си е държавното обществено осигуряване, за разлика от здравната каса. То не дава само натури, което се случва в здравната каса, дава и парички. От тази гледна точка е изключително важно да има относително справедлив начин на меренето на приноса на входа и това, което получаваме на изхода. Сега, защо по този начин вие разглеждате това, което предприема тази година вносителя на проекта на бюджет за държавното обществено осигуряване, аз не знам. Но моето дълбоко убеждение и това на моята организация, надявам се и с политическо решение, подкрепено на 25-ти, е, че това е изключително правилна крачка към целите на реформата. Изключително правилна крачка. Дигат се минимални осигурителни доходи. Защо трябва да се дигат? Защото това е дохода, върху който се формират обезщетенията, за които вие ме питате. Няма как да се осигурявам върху 350 лева и да очаквам, че някога ще получа пенсия от 1000 лева. Нали така? По тази причина законодателя винаги трябва да се стреми, говорим за задължително обществено осигуряване, и във всички случаи законодателя трябва да се стреми да предприема такива действия и такива промени, които да водят към по-добро цялата система и най-вече бенефициентите на тази система. Добре. Така че да говорим за дупки и за жертви, някак си не е коректно. Вие приемате ли го по този начин? Защото хората, ето дори IT сектора скочи и каза, ние ще бъдем най-уязвени от тези промени. Приемам го точно по начина, по който започнахте. Преди да дигаме осигурителния доход или да пипаме вноските, както две години поред ги увеличавахме, ставките на вноските, трябва да се опитаме всички заедно, които сме заинтересовани в този процес, включително пенсионерските организации, работодателски, синдикални организации, да преодолеем проблема с дупките и течовете. И вие го приемате по този начин, защото не случайно започнахме така. Коментираме го от няколко седмици за това, че най-коректните работещите, тези, които получават повече пари, ще трябва да дотират хазната. Така не е вярно. Е, как да не е какво вярно? Значи дотират? Те инвестират собствените си права, господин Хекимян. Не е вярно това, което вие твърдите. Вижте, нека да приключим. Като има сблъсък и между вас двамата. Си включва. Не, между нас двамата значи, няма. Ние очаквахме радикални решения на злоупотребите, които имаме с телки, с болничните листа. Това нещо ние не го виждаме. А те къде са, господин Бранко? Не, нека да не се прекъсна. Аз не ви прекъсна. Не, ако трябва да стана и да си хода, ако ще ме прекъсват. Значи ще му оставите да си изложа тезата и след ние се държим сериозно. Нищо не се направи като радикална стъпка за реформа на ТЕЛК и болничните листа. Нямаме никаква яснота какво ще бъде решението за втората пенсия от универсалните фондове. Това влияе на държавното обществено осигуряване чрез избора на лицата. Имаме продължаващо получаване на пенсионни права без задължение да се внесат вноските. Ако трябва да продължавам, нямаме никакво решение по сребърния фонд. И след като всичко това е така, в момента ни се сервира без дискусия предварително с работодателските организации, ръст на минималната работна заплата от 9,8% приблизително, средния осигурителен доход и минималния осигурителен доход в това число ще нараснат с над 4,7% а максималният доход от, както беше обявено, от 2600 на 3000 лева.
Аз държа пред себе си това, което и вие споменахте, на позиция на 4 асоциации от IT сектора, от аутсорсинг услугите. Това действително ще натовари най-високо платените и ще окаже натиск върху заетостта в така високите сегменти. Там, където е висока добавената стойност, където са високи заплащанията. Това по какъв начин ще влияе на пазара, за да може да дискутираме, тъй като пък дамата не е съгласна? В смисъл? По какъв начин ще повлияе на пазара, след като IT и други аутсорсинг сектора, включително е срещу при първия натиск върху заетостта, а ние ми виждаме един много оптимистичен бюджет на държавното обществено осигуряване с над 10,8% ръст на приходите, разходите доста по-малко. Т.е. създават се едни буфери, които след това с постановление на Министерски съвет ще разпределяме. Порядъка на около 500 милиона тази година и вероятно пак толкова следващата, ако се реализират тези оптимистични прогнози. Така че затова беше и нашата категорична предварителна позиция, още преди да видим бюджета надолу. Вчерашното заседание на надзорния съвет на НОИ. Смятате ли, че това наистина може да повлияе на пазара на труда, пък най-малкото, което е при условие, че има организации, които се обявяват срещу вдигането на максималния осигурителен доход? Значи организации, които се обявяват срещу вдигането на максималния осигурителен доход има, това не значи, че работниците, които работят за тях, са против да имат права върху 3000 лева. Така че тая олилия, която се дигна, между впрочем, ние имаме синдикат в този сектор, така че тази олилия, която се вдигна, аз не я разбирам. Никой не пречи на този сектор, ако той смята, че може да създаде нови 40 000 места, да ги създаде. На вчерашното заседание, което имахме в надзорния съвет, господин Бранков чу с ушите си заместник министър на икономиката, който каза точно обратното на това, което той твърди. Претенциите за проблеми в ТЕЛК, за болничните, те първо не са в ДОО-то. ДОО-то се е нагърбило с една задача да обслужва електронно болничните листа, за да могат по-бързо хората да си получават обезщетенията, но нека да си стои това, което е в здравната система, и да не го слагаме тук. Проблемите на втория стълб са си проблеми на втория стълб. Ясно е какво трябва да получават хората там. Ясно е и защо те искат да се връщат в солидарния стълб. Не можем да държим за гушата непрекъснато максималния размер на пенсията. Непрекъснато протестират пенсионерски организации. 2/3 вече от стажа. Във всички случаи повече от половината от стажа е след 2000-та година. Добре, но слага ли кабинетът тези спирачки за пенсиите, за които повдигате темата и вие спирачки? Сега? Спирачки за максималната пенсия. За тавана на пенсия. И напротив, от 910 отива на 1200. Моля ви се, в сегашния текст на КСО имаме ангажимент за падане на тавана за отпуснати пенсии. Тоест кабинетът слага спирачка, да. Кабинета слага спирачка, обаче беше даден един довод, че има пенсии, които са се формирали във времена, които не е ясно кой какво точно е плащал. И дали по този начин... Всичко е ясно кой какво е плащал. След 2000-та година. След 2000-та е по-ясно като че ли. След 2007-та всичко е ясно кой е плащал. А пенсии, които са се формирали преди това нещо, означава ли, че наистина, ако те бъдат въведени, има пенсия от 19 000 лева, ножицата ще се отвори. Вижте, в момента в Комисия за финансов надзор има заплати по 17 000 лева. Само че плащат вноски върху 2600, нали така, колега? Точно така, върху 2600. Значи тогава какво говорим? А и са данъците, ако трябва да говорим, те също са по-облагодетелствани. Тия, които са на минимална работна заплата, дават много повече от личния си доход. С ваше съдействие. С тласкайки минималния осигурителен доход нагоре, вие намалявате нетните заплати. Разбира се, че ще го тласкаме нагоре. Това са правата на хората. Няма да ги оставяме да взимат пенсии по 125 лева. Това не са правата на хората. Вие намалявате нетния им доход срещу имагинерното обещание. Не се грижете за тях. Аз имам грижата да ги убеда за това. Те си знаят интересите. За спазване на кодекса на труда. Всички преговори, водени по минималните осигурителни доходи през всичките тези години, са противозаконни. Противоречат на член 50. Кажем, работодателите не искат за работниците, добре да се осигуряват на повече. Става дума за нарушаване на кодекса на труда, член 50. И нека да се върне госпожа Горни. Аз ще кажа какво пише в член 50. Какво пише член 50? Че всичко, което е определено в минимален размер от държавата, може да бъде обект на преговори. Освен това, по отношение на минималните осигурителни доходи, нека да кажем, че закона изисква да има такива и в момента изисква да има такива. И това беше едно преотстъпено право на държавата да ни даде възможност да не го прави тя сама по собствени усмотрения, по собствена преценка, ние да разговаряме и да намерим златната среда. Само да питам, максималният осигурителен доход влиза в сила от началото на годината. Пенсиите обаче с техният таван от средата. Защо? Това справедливо ли е?
Сега, дали е справедливо, аз си направих и ни сметки. По принцип много зависи от това какъв ще бъде броя на получателите на максималната пенсия. Така, нови 45 груби... 000, господин Бранков. 4... Аз съм си записал числото 40, вие казахте 45, близки сме. Добре, нека да са 45. Така че, действително ще има позитивен ефект нетен за системата, това е сигурно. Ако в бъдеще време, зависимост от условията на пазара на труда, това число не падне. Аз говоря за осигурените лица, които са 150 000. Темата продължаваме. Благодаря ви за тази дискусия. Ние също след минути в тази сутрин.